Нова светлина върху една мистерия, която вълнува човечеството от десетилетия и движи редица конспиративни теории. Стъпвал ли е всъщност човек на Луната? В интернет се завъртя филм, в който покойният режисьор Стенли Кубрик твърди, че касането на Луната е режисирано тук, на Земята. Какво знаем за поредната интрига, която завладява въображението на конспираторите? Разказва Николай Василковски. Между 1967 и 1972 година на Луната са стъпили 12 души. Първият човешки отпечатък по прашната повърхност е от крака на Нил Армстронг. До тук свършват познатите на всички нас факти и започват мистериите. Според някои, астронавтите на НАСА никога не са стъпвали на Луната, а всичко е било умело заснето в студията на Холивуд. С съвременните технологии всичко е възможно, просто заставам на така наречения Green Box и компютърът ме отвежда на Луната с скафандър, разбира се, за да е по-реалистично. Трябва ни космически кораб. Ето го тук до мен. Разбира се, трябва ми и знаме, тъй като астронавтите, където и да отидат, се забождат ни знамена. Та, ето го и знамето. През 70-те години на миналия век обаче това не е било възможно, убеден е режисьорът Стивън Колинс. Можем да кажем със сигурност две неща. Тогава човечеството е имало технологията да прати човек на Луната, но не и да пресъздаде това с компютър. Въпреки това, ето какво казва друг режисьор, Стенли Кубрик. Участвах в една голяма измама, заедно с НАСА и правителството на Съединените щати. Кацането на Луната е фалшиво. Всички кацания на Луната са фалшиви. Поддръжниците на тази теория вярват, че има железни доказателства за измамата. Едно от тях – американското знаме, което се вее до астронавтите, при все, че на Луната няма как да има вятър. Знамето се вее. Цялото небе е тъмно, няма една звезда. Това е потресаващо. Според уфолога професор Стамен Стаменов обаче Нил Армстронг и мисията Аполо 11 са стъпили на Луната. Някои от последващите мисии обаче били възпроизведени тук, на Земята. Аполон там 17-18, те вече са нереални. Снимани са в холивудски студия. Но астрономът Никола Петров посочва и друг факт, който говори за това, че кацане на Луната все пак е имало. След завръщането на астронавтите, на Земята са донесени повече от 480 кг лунни проби. Съмнение за човешката следа на Луната хвърля и това, че мисиите Аполо внезапно са били прекратени. За сега мистерията остава.